Той сега ми се обади. Какво ти каза? Как е? Добре ли? Каза, че не действа, какво да ти каза, че е присония. Каква? Това не може да бъде. Каквото племето е? Искате ли му да? Какво ще такова? Какво ще стане по твоето бебе? Оставете водата, оставете много тичи. Оле. Бебето къде? Защо остана от стълбите? Не мога да се изправя. Боли ли те?